Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на телевизия TVSAT.com Дневник. Добър вечер от мен. В началото вижте по-важното от деня. Пожар избухна в Пловдивския драматичен театър. Уличиха двама мъже в кражба. Кампанията "Спри и се прегледай" премина през Асеновград. Пожар избухна в Пловдивския драматичен театър тази сутрин. Сигналът за пожара е бил получен тази сутрин в 8 часа и 14 минути. На място са пристигнали 5 противопожарни автомобила. Минути по-късно огънят лумнал на голямата сцена е бил локализиран. 10 минути огнеборците са гасели огъня и въпреки разкопаната улица те са пристигнали бързо и са реагирали професионално. Това заяви пред медии шефа на областната полиция Тодор Гребенаров. За пожара е бил уведомен и окръжния прокурор и е сформирана група за разследване на причините. Предстои изработване на цялостен анализ на инцидента от служители на полицията и разследващите органи. Предстои също така да бъдат проверени и датчиците в салона. Разследващите ще вземат и камерите, които са отпред пред театъра. Работи се по всички възможни версии. Възможно е да е било късо съединение, искра, не е изключен и варианта за умишлен палеж. Двама мъже бяха уличени в кражба от вила в землището на Асеновград. В периода от 6 до 10 август от едноетажна сграда в местността Параколово, след разбиване на входна врата, са били откраднати 3 акумулатора, медна лозарска пръскачка, газов котлон и дребна посуда. Това съобщават от прес-центъра на МВР. В хода на полицейското разследване е станало ясно, че кражбата е дело на 57-годишен асеновградчанин и 36-годишен софиянец. Асеновградчанинът, който е известен на полицията и многократно е бил осъждан за кражби и измами, е задържан в ареста за 24 часа. Катуница подготвя 2 шествия в памет на двете загинали момчета при септемврийските размирици срещу цар Киро преди 2 години. Преди 2 години, на 23 септември, 19-годишният Ангел бе прегазен от микробус, а ден по-късно, по време на протестите срещу клана Рашкови, почина и Павел Толев на 17 години. 2 години след трагичните събития, хората ще се съберат на площада и ще отдадат почит към двете момчета на 23 и на 24 септември. Родителите им са дали съгласие за възпоменанията. Местните хора ще отидат и на гробищата да запалят свещи и да поднесат цветя. Никой от Катуница не е забравил събитията, които разтърсиха страната. Тогава народа се вдигна срещу клана Рашкови, опожарени бяха и палатите им. Част от тях вече са сринати, защото са незаконни. Съборена е прочутата хасиенда на Кирил Рашков. Съборена е и къщата на дъщеря му Съпка. Селото не иска да чуе за Рашков, който през октомври трябва да излезе от затвора, където изтърпява наказанието си като градинар. Неотдавна в съда той направи заявка за завръщане в Катуница. Обясни, че се е разкаял и от край време фамилията му се разбирала с местните, а политици сеели омраза и етническа вражда. След изгонването им от селото, Рашкови живеят в Пловдив. Никола Карнаолски пое поста на директор на басейнова дирекция Източно-Беломорски район Пловдив на мястото на уволнената Атанаска Тунтова. Със заповед на министъра на околната среда и водите Искра Михайлова, инженер Никола Карнаолски пое поста на директор на басейнова дирекция Източно-Беломорски район Пловдив. Той беше начело на дирекцията от май 2003 до ноември 2009 година. Карнаолски поема поста от освободената преди няколко дни Атанаска Тунтова. Инженер Никола Карнаолски е завършил Висшия институт по архитектура и строителство през 1986 година с придобита квалификация строителен инженер по хидротехническо строителство. До 19 август тази година работи в напоителни системи клон Марица като главен инженер, а преди това в община Марица като директор на дирекция. Нов вид телефонна измама стана популярна в България в последната седмица, предупреждават от националната полиция. Потенциалните жертви получават съобщения на мобилните си телефони с текст на английски език. Текстът в кратко съобщение гласи: вашият мобилен номер е избран да спечели 5 милиона паунда. За да си получите наградата е необходимо да отговорите на този СМС, като изпратите личните си данни на имейл win@elgrand8.com.
Това е и причината за официалното предупреждение от Национална полиция до всички ползватели на мобилни телефони. От Главна дирекция на МВР съобщават, че в случая се касае за измама и никоя от сериозните фирми не би поискала личните ви данни по този начин. Абонатите, получили подобни съобщения, в никакъв случай не трябва да се поддават на предлаганата им лесна печалба и да продължават кореспонденцията, апелират от Национална полиция. От Главната дирекция припомнят, че предоставянето на лични данни е строго регламентирано от закона и то става по точно определен ред. Червеният и оранжевият код за възникване на силни, разпространяващи се на големи площи и трудни за овладяване полски и горски пожари да продължава да бъде в сила и днес. Това съобщиха за медиите от Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. В последните няколко денонощи на територията на цялата страна се наблюдава усложнена обстановка. Предвид високия риск, Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението при МВР отправи предупреждение към гражданите за повишено внимание към мерките за безопасност и стриктното спазване на забраната за палене на огън в близост до сухи треви и горски насаждения. Във връзка с повишения пожарен риск е изпратено уведомление и до териториалните звена, чрез които ще бъдат информирани областните управители и органите на местната власт. Целта е информиране на населението и повишаване на готовността за своевременни действия за овладяване на възникнали пожари. ТВСАТ.com ви припомня, че само преди 2 дни над Асеновград се разрази пожар близо до местността Малката Света Петка. Предположението за причината за пламналия огън бе именно небрежност при пушене. Да бъде приет нов правилник за устройството и организацията на дейност инспекторат, паркинги и гаражи, предложи на Общинския съвет чрез докладна записка кметът на Асеновград доктор Емил Караиванов. Поводът за кметското предложение е решението на общинските съветници да закрият дейност, пазари, тържища, паркинги и рекламна дейност, вследствие на което се създадоха 2 нови дейности – инспекторат, паркинги и гаражи и пазари и тържища. Чрез докладна записка Караиванов представи и нов правилник за организацията и устройството на първото звено, както и за правомощията и функциите, които служителите му трябва да изпълняват, а именно контрол по опазване чистотата, околната среда, зелената система на територията на община Асеновград, контрол на търговската и рекламна дейност в Асеновградска община и контрол на общинската инфраструктура и ползването на общински терени. В докладната на доктор Емил Караиванов се описва също, че при използване на функциите си дейност инспекторат, паркинги и гаражи трябва да осъществява текущ, превентивен и последващ контрол на паркингите на община Асеновград, хотел Асеновец, централен общински пазар, МБАЛ Асеновград, Руен, МУЦ, Асенова крепост, Нареченски бани и футболно игрище в квартал Запад. Ако Общински съвет приеме предложението, служителите на звеното ще отговарят и за бариерите на улиците Изложение и Железарска, като осъществяват пропускателен режим към централната градска част на Асеновград. Следва валутната информация за утре. Спри и се прегледай. Това е лозунгът на информационната кампания за безплатни прегледи, която премина през Асеновград. Проектът се организира от Министерството на здравеопазването. Информационната кампания "Спри и се прегледай" се провежда поетапно в цялата страна. Тя гостува в Асеновград вчера, като началото бе обявено за 17:30 часа на площада пред общината. За съжаление, нито един асеновградски частен медицински център, нито болницата са се регистрирали в националния скринингов регистър като здравно заведение, което е включено в проекта "Спри и се прегледай". Най-близкият град, в който поканените пациенти могат да се възползват от безплатния преглед, е Пловдив. Това е и причината асеновградчани, които са получили покана, да отлагат във времето посещението си и дори да го пропуснат. Все пак, по време на провеждането на информационната кампания по програмата "Спри и се прегледай", имаше и асеновградчани, които бяха доста ентусиазирани и споделиха, че се надяват да получат покана и задължително ще отделят време, за да отидат и да се прегледат. Мисля, че е чудесен начин за повишаване на общата култура на жените, от гледна точка на по-добро здравеопазване. Да. И мисля, че е полезно. Как смятате? Трябва ли да се провежда, да кажем, всяка година? Трябва задължително всяка жена да се преглежда и да следи състоянието си.
Вие лично, ако получите покана, бихте ли намерили време и да отидете да се прегледате? Задължително и без да получа покана бих отишла. Това е много добре организирано. Надявам се много хора да се запишат, да има анкети и така. Вие, ако бъдете избран, ще намерите ли време да отидете? Разбира се. Това е на първо място. Разбира се. Здравето все пак трябва да е на първо място. А кой може да получи правото да се прегледа безплатно? Какво точно представлява проекта на Здравното министерство и защо в Асеновград няма здравно заведение, включило се в проекта? Гледайте тази вечер в Тема от деня веднага след емисията Дневник. Сдружението Майки срещу дрогата проведе днес пресконференция в Пловдив, а темата на обсъждане беше проектът Заедно срещу наркотиците, който организацията е спечелила и започва дейност по изпълнението му. Сдружението е съставено официално през 2004 година от пострадали от този проблем семейства. Главната цел на организацията е да ориентира други родители да избегнат грешки и да помогнат качествено на децата си. Членовете на сдружението коментираха, че с тяхна помощ и чрез обединените сили на майки, бащи и близки на зависимите деца, те ще се борят за спасяването на наркозависимите, както и ще обогатяват културата на гражданите по този проблем. В тази връзка председателят на Майки срещу дрогата Веселина Божилова призова: внимавайте, защото с синтетичната дрога идват и тежките престъпления. Боя се, че много са недостатъчни мерките на полицията за наркоразпространението по тая насока. Виждаме, че се разпространяват безпроблемно. Родителите, които искат да предпазят децата си, много сериозно трябва да помислят за нагласата. След като държавата ни за тия години не отправя едно ясно послание към децата, че наркотиците са опасни, семейството е длъжно да говори. Значи не е да го строи въгъла и да му изнася лекция, но да използва всеки повод. Филм, репортаж, нещо се е случило в съседния блок. На улицата, да се набива в главата на детето още от малко, че това нещо е лошо. Срещи с наркозависими се провеждат не само в Пловдивска област, а и в цяла България. Градовете обаче не се избират на случайен принцип, обясни Веселина Божилова. Организацията осъществява и индивидуални срещи с семейства. Редовни сбирки се провеждат всеки четвъртък от 18 часа в Пловдив, къща на улица Арда 9. А в съботите пак на същото място в 13 часа се събира и група на анонимни алкохолици, която е единствена такава за града под тепетата. Членовете на сдружението се отзовават и на покани за срещи с учители и ученици. На този етап са реализирани няколко в Асеновград и Пловдив. На днешната пресконференция Божилова обясни, че симптомите на вече зависимите от наркотици деца са различни. Детето губи тегло. Прекалено енергично е, прекалено превъзбудено, по цели нощи нещо прави, не спи, нали. После пък идва при амфетамините има един период, в който те трябва да спрат, иначе става страшно. Така че те щат, не щат, правят някакви паузи, в които обикновено пък спят непрекъснато. Агресивни са. Това е много, много сериозен белег. Хора, които иначе като характер не са агресивни, проявяват агресия с амфетамините. В България все още няма центрове за лечение на наркозависими, а не всяко семейство има финансовата възможност да си позволи платена помощ. Това е една от причините за създаването на Майки срещу дрогата. В регистъра на Световната здравна организация наркоманията в България е категоризирана като детско-юношеска, защото в повечето от случаите зависимите са между 15 и 18 годишна възраст. Ситуацията в страната към момента показва, че спасяването на децата е основна грижа най-вече и предимно на родителите, коментираха от сдружението. В края вижте още веднъж по-важното от днес. Пожар избухна в Пловдивския драматичен театър. Уличиха двама мъже в кражба. Кампанията "Спри и се прегледай" премина през Асеновград. Уважаеми зрители, с това се разделяме. Останете с програмата на телевизия TVSAT.com и рубриката "Тема от деня". Приятна вечер! Приятна вечер и от мен!